Част по английски язик. Пред нашия екип обаче съучениците на момчето разказаха, че учителката го е предизвикала и после сама участвала в боя. Случаят е от преди 2 седмици и дори е сниман с телефон, но директорът на техникума забрани на момчетата да ни предоставят кадрите. На тях се вижда как пред черната дъска в клас едно момче и младата учителка се блъскат взаимно. Предисторията. На това момче, където е замесено, тетрадката му не знам как се озова, при госпожата, отпред пред дъската. Той отиде, наведе си я, взе си я. Госпожата беше до него и като се изправи, и тя почна да го бута. Даже го беше удрала ето по устната. Ребрата е били чупени, пукната ръка, цялата била синя. С стол сме били. Да, с стол сме били, нали, че? Да, и с извинение. А има ли такова? Не. Директорът призна, че Мария Чулова е предизвикала грозната сцена. Учениците, ние с тях сме се разбрали. Те станаха и се извиниха на учителката, както беха тук целите целокупом, включително този, който се смята, че е основният виновник, и поеха ангажимента от тук нататък в нейните часове всичко да бъде наред. И те до този момент го изпълняват. Вие казахте, че тя е виновна. Независимо, че тя е виновна, От ръководството на техникума не обясняват дали и как ще бъде санкционирана учителката. Оказва се, че освен агресията, деветокласниците имат и други проблеми с нея. Тя ми каза, аз съм от женски пол, ти си от мъжки пол, някой път трябва да излезем на кафе. Кълне учениците, псува ги и такива работи. Не успяхме да открием Мария Чулова в училище. Утре по случая има педагогически съвет. За BTV новините от Пловдив, Екатерина Костова. Домът за деца в Трън